Здравейте, пичове от YouTube, това съм аз, Дарт Бой, и ще играем на Тези идиоти, част втора. На първа си издъних, може би защото съм идиот. Добре, старт. Добре шли в Тези идиоти, част 2, натиснете 1, за да продължите. Натиснете 4. Кликнете на правоъгълника, натиснете бутона. Усмихнатото лице, може би това. Усмихнато. Намръщените. Намръщено лице. Ето, на снимката на куче. Това куче ли е? Ами това, мисля, че е най-добре да кликнем тук. Кръгът. За да продължите, натиснете квадрата 2 пъти. Какво е това? Портрет на Пешо? Не. Усмихнато лице. Колко прави 2 плюс 2? Много ясно, че 22. О, yes! Идиот съм! Кликнете на квадрат, за да продължите. Кликнете на номер 1 2 пъти. 1, 2. Напишете cat, точно. Както е написано, добре. О, yes, бе! Пак съм! Добре. Триъгълната призма. Не кликайте никъде, добре? I like grapes. I like grapes. Окей. Кликайте на грозето, за да продължите. Снете на кръгът. О, тъпчо! Хикс. Да фак! Как се издъни? Добре, ще започнем от тук. За да продължите, снете най-големият хикс. Бързо не натискате. О, добре, може да се считате за среден. Аз минах в 4-то ниво. Продължаваме. Начнете щастливото лице веднъж и 2 пъти 4. Но, 2, добре. Сни триъгълникът бързо. Защо? Хора, пак ще започнем от тук. Добре. Не натискам. Среден съм. Това вече го разбрахме. Снете щастливото лице веднъж и 2 пъти 4. Триъгълник. Добре. Натиснете триъгълник, правоъгълник, кръг. Не, нали? Триъгълник. Защо? Добре, пак ще се върнем тук. Хикс. Не натискай бутона, добре. Щастливото лице веднъж и 2 пъти 4. Натисни триъгълникът бързо. Натиснете триъгълникът, правоъгълникът. Защо? И мисля да спрем до тук, хора. Беше ми приятно. Бай-бай.